Ко става маняк? Толкото да лидер. Здрасти. And all have failed. There are many highwaymen surrounding the flame, and they kill without pity. Our best option against their numbers and firepower is to take them out with cunning and stealth. We've brought you a weapon suitable for our most holy task. Please consider using it. My fellow chosen will help you. Брат, аз имам вече лука. Не, мерси. Аз лук си имам. Secure the path to the statue. Между другото, явно в тази игра имаме три вида хора. Ние, тия червените, които са водени от тия негърките, и тия вярващите. Здрасти. Здрасти. Аре, Орто, мерси. Къде са още? Е, дай показва тази главичка там. Това ли беше, бе? Мерси. А, не, продължава напред. Окей, окей. Охо, тук имам и още стрели и лъкове. За какво сме, брат? Аз имам тия прекрасни оръжия. А, така, изправи се. Ех, път, че не го нацели. Откъде ме стреляш, бе, маняк? Ай, то, пич! Защо ми вървиш напред да таковаш ми? Се криеш тука. Да, да, пикни, пикни. Дай, пасторе, правиш готова, маняк. А, така. Не си знае да не пита. Пасторе е много от тази кам. То пич ги изниза всичките. А, ние сме тук до тази статуя, аха. Еми, сори, пастора, по принцип си пари огнища, гледайте какво става. Всички се качихме. И той още мята там горе, май. Мерси, че спря, братан. Какво става, лош? Ми ту, бро. А, така, ма по един шут с тези двамата. Не дай стреля, бе. Пикни, пикни. Здрасти. А, така. В кръчето, елегантно. Елегантисимо. Ей, ей, чакайте, бе, се дури. Хелло. Ей, кой мята, бе? Ей, пасторе, ти ли мяташ, ще ти замам един шамар? Ай, ти се дигат, ма нема се дигате, бе. Не се дигате, че ще стана, бе. Е, маняк. О, с това ги правя леш, бе, брато. Презаредих ли, не презаредих ли? Трябва, че тоя пастор тука. Здрасти. Е, това е. Така. Охо, чакай, мой. Аз тук ги бях изчистил преди, защото идвах. Е, тук вече ползвам това оръжие. Надей стреля, бе. Тиско му удариха, така ми стана лошо. Някакви...
Не да изстреля. Ей, не може да и нацеля главичката. Здрасти. Рипа. Кой ще дое? Чакам. А, откъде бе? От тук ли е маняк? Здрасти. Join the Chosen. Здрасти, тук съм. Talk to the leader. Къде е лидер? А, бе, бате, той лидер седи и си пуши цигара тук. Аз му върша работата. Остиг от този тигър, брат. Остиг от тигър. Виж как с една стрела го правя. We've brought you as far as we can. You must descend into the cavern and light the flame alone. О, тук сега трябва съм сам, така ли? Those pipes contain the bliss that feeds the sacred flame. Mhm. Drain the water, then destroy the pipes to release the bliss. Ignite the bliss so that the righteous fire may rise again. And be careful it does not consume you. Go, sinner, with our blessings. Да, аз чуих защо аджиба тук долу всичко е под вода и аз виждам, че има път на там, обаче не мога да ида. Ето, то всичко е под вода. Drain the water. То сега има по-малко вода, преди имаше повече вода. О, да, преди имаше повече вода. Тук е кран ли виждам? Какво виждам? Или... Бах кран друг път. Чето ще трябва да видя как да дрейн на лотъра. Няма да е от тука. Добре, дайте... Тук ако се потопя... Не, но тук имам някакъв път. Добре, насам. О, ето го, пайпа. Преди имаше повече вода тука. Кога бях аз? Кога едва за първи път? А, така побива, а? Друга си е вече да стъпиш на земята. Само до ето тука. Тук не знам лоши има ли, какво има, няма. Мога да има някакъв крокодил на сухо, примерно. А, тия довежда до едно и също място, окей. Ясно. Първата тръба е дестройната. Трябват ние още две. Книхи лъхове притичкват. Може би е това и другото. Хайде стреляй, брато. Добре, има и втората. Тук, ако не се бъркам, ще е третата. Няма къде ни че да отида. Другаде. Бас хващам, че тук е третото. Ето я. То е ясно. Чайте, що това ме отравя. Айде нагоре. Айде нагоре. Stand by until the gas fills the cave. Ignite the bliss. Какво? Какво трябва да направя? Ignite... А, трябва да го запаля. Момент. Добре. Е, това е. Час да излязе от пещерата. Добре, запалих огъня. Не, то това не беше нищо, аз се справих.
You must return to Ethan for further instructions, but go, knowing you have given us a new hope. All of New Eden will rejoice. Добре, тук сме готови. О, направихме мисията Eden's Fire. Окей, аз мисля, че трябва да се върна при оне. Into the Bliss. Тук сме. Време е да влазаме. Мале, мале, мале. Искам да им видя реакцията. Какъв то? Здрасти, пич. Това не е оня, който ме посрещна миналия път. Шо така? A non-believer is a sinner. A non-believer does not know our ways. A non-believer. Кого е отца, че не? Sacred flame. We need Joseph. He cleanses our sins. Father will absolve the sinner. Send the sinner to the north. Family of New Eden. Чиска той да води. And truly believe that this sinner should seek our father? Yes. It is certain. Father shows mercy to sinners. After all, we are all his children. Том ме мрази сега. Prepare the sacrament. Prepare the sacrament. Bring the sacrament. Give them the drink. The Father guides us in this moment. Make them drink, please. The sinner is granted pilgrimage north. They will bring back the Father. Praise be to Joseph. Amen. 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 This will allow you to cross the threshold and live. Bring back proof of his death. They will at last understand I am their prophet, and I'll give you the help you need. We both get what we want. Добре? We will show you the way. Аз между другото се си мисля, че сме мъжки герои в тази игра, аз избра да сме женски. Будни ли сме, бе? Здрасти. Listen well. Joseph has a sanctuary. О, той ще ме прати на санкчуарито, което го видяхте в миналия епизод. Най-горе. I doubt the old man is alive to even see them, but if you don't light the fires, it will be the death of you. Because despite the sacrament, the north can still kill you. This boat and the fire are your best means of safe, swift passage. Stray from them only when it's absolutely necessary. Use your bow to light the signals with fire arrows. Bring me proof of my father's death, and I will make sure you are remembered as a friend of the prophet. Now, praying, but with my blessing. Woohoo, шикарна лодка. То тук е смърт, бат. Тук не бях ли? Чувствам, че бях тука. Момент, момент, тука бях. О, да, ние тръгваме от тука, от Into the Abyss. Into the Bliss. Та пак. Бях тука и ми беше хипер трудно да лутна, защото не знаех откъде се тръгва. Ясно сега, тука е било мисия. Journey to the North. О, явно сме доста напред в играта, щом стигаме до такива неща. Помня, когато в Far Cry 4 поредицата, когато правих преди много-много време, преди точно 3 години, и там имаше между юга и севера един мост. И трябваше минеш една мисия, там вече минаваш севера, където беше вече друго нещо. Там беше по-тегавата част. Голямата мина, брато. Тук е голямата мина и направо... Ле-ле-ле-ле-ле. Трябва да вляза в тази мъгла ли, бе? Ние от тук влизаме вече... О, да. Ние от тук вече навлизаме в тази таинствената част, мистичната част на картата. Ле-ле! Къде сме ние, бе?
май. Толкова е страшно в момента. Къде отидахме ние, бе? Искам си спокойното просперити. Омага! Омага! Как са сменяли стрелите? Браво, Никос! Доде са сета как са сменяли стрелите? Добре. Пак. Пак е нещо. А тук какво правим, е? О, или може би... Find a way to open the gate, да. Обаче ми казаха да стоя в светлината. Аха! Да, ясно. Ясно, ясно. Трябва да сляза долу. Добре. Добре. Добре, отворихме си вратата. Викам да се връщаме. При лодката ни. Тук мога и да си лутна даже. През това време. 2 от 3. Е, аз ще се връщам по някое време, да, нали? Не мога сега да ги лутна точно. Пак искам да сега да гледам историята, после ще се връщам тук да си ги пратя неща. Добре, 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 добре. Имаме прогресче. Имаме някакво готино прогресче. След тези 15 минути ровене аджиба, как да си направя горящите стрели. Сериозно ли бе? Но ли съм дебел? Дебел съм. Какво се прави? Дебели сме. Journey to the North. Продължаваме нагоре. Напред, нагоре. Къде падне. Ой, е страшно тука, бе. Лей. Няма да се връщам с превозно средство. Само с телепорти. Я да видим между другото тия места как се разкриват. Много добре изглежда, бе. Тук имаме някакви места отстрани. Мали колко пъти имаме още да бием догоре и... Та мисля ще е дълга. Ще е само пътуване там, ми се усеща нас. То за това се нарича пътуване до севера. Приключение. До севера. Дежим ли съм? Тук имаше някакво бейкънче ли да запалим? Какво? Аз не видях нещо. Момент. Има ли да запалим нещо? Не. Явно трябва да продължим. Значи продължаваме. Аха, е това там горе трябва да го запаля. Ясно, ясно. То добре, че не бие по-много. Ето! Правим го. Спри. Екзит ни викала. Правим така. Оп. Оп, запалихме го. Добре. Добре. Живи сме. Къвто от звър, бе. Не искам и да знам. Добре, значи ни побива малко така това... Тая мъгла ще ни поубива малко, ще ни сваля кръвта, ама ние съсредоточим ли се, тук няма умиране. Правим го това джърни. Много ме е странно, човек. Айде тук пак почва да ни бие. Нещо мръсна газ напред. Имам само 2 метки да между другото. Ма те би трябва да стигнат. Аха, виждам го следващия бийкън, къде трябва. Да го запаля. Да. То после си ми възвръща кръвта така или иначе, само не трябва да се отплесквам. Е, така се приближа достатъчно.
Давай. Бам. Здрасти. Е, това е. И кръвта ми се регенерейтва. Всичко е цар. Добре. Продължаваме. Тук завой след завой, бикън след бикън. Странна работа. Та мисля ще се протака. И що? Правим я. Тук сега паш почна ма бие. Не, тук не още, ама. Тук е завой след завой и продължаваме. Резко директно през реката. Е, тук ще почна да ма бие. Да. Тук вече става тъмно. Тук е по-често ли почва да бие, бе? Мен така ми се струва. Е, тук нали свети? А, да, тук да. Добре, тук сме окей за сега. Временно. Reach the new Eden's Gate. Брато, моля скачиш на Кей или си някаква... Някаква леличка съм в момента. Аре, бе, баце, бе, не мога да се качиш на един Кей ли, бе? Между другото, едно странно как буквално има някакви хипер малумни неща, дето не са ги оправили в тази игра. Ignite the beacon. Hello, it's me. Е, това го мисля ли, бе? Е, това вече не го мисля. Ай, защото не искам там да е чернилка. Ай, да гина! Цар! Пусти вълци. Само някой вулк да е посмял. Тя че аз не искам да си сменям така стрелите, да ги хъба. Не искам да си хъба стрелите. Къде бягате, бе? Влъци! Здрасти! Малко вълче кожа. Днес имаме влъкско заядене. Къде може ли ми напрез огъня? Без да се подпаря, явно не, ама. Аз подпарих тук цялата къща. Мами се, скапан влък. Айде, хапай. Хапай, баце. Добре. Още някой? Едно от три. Той тук ще трябва да лутвам. А! А това е същия, това е подобен мост. Прилича и много на предишния мост. Сигурно това ще има някакви подбегнати рандом такива неща, които трябва да събирам. Аз какво трябва да направя? А, да отворя портата. Никус. Чай видя откъде аз сляза. Еми от тук ще е. Оп. Е, така не искам да си хъба хубавите патрони и стрели и така нататък. Благодаря ти. Къде ми е лодката? Айде до лодката. Качваме си и продължаваме. Та мисика си е дългичка. Само чайте да сменят стрелите. И те се сменят с някакъв такъв бутон, дето никога нямаше да знам, че така сменят. О, ние много сме напреднали. Добре. Е, така още няколко завоя и сме там. Ще ми е интересно тази снимка, която... Защото е тук има една снимка. Е тази снимка от Side Mission-а, какво ще представлява между другото, защото по принцип това е, топич си носи стари снимки от преди апокалипсиса и сравнява със същите места, само че нали след апокалипсиса. Айде, тук се почва. Ба, почва се. Всичко е точно. Та ще ми е интересно, там аджиба какво ще е това? Защото аз като не съм играл в Far Cry 5, така става. Сега виж като, о, ма там има еди какво си, о. Добре, тук се започва задушаването.
чистото имаме, задушаването нямаме. Ето къде е чисто, например. Ай, как звучи? Какво това е? Какво това е? Добре. Интересно. Ние сме тук, бе. Я да видя санкчуарито колко... Ние сме хипер близко. Това какво е? Това е някакъв док. Тук има някакви вагони, влакове или какво е това? Ние сега тук ще паркираме и ще го караме пеш нагоре или... Или ще караме там, може да е някакъв... Някаква... Може да е някаква стена на някакъв язовир, бе, бата. Язовирна стена, Hoover Dam. Примерно. Давам идея. Защото нещо такова ми се бъркваше в спомените, че имаше язовирна стена. Някакви зверове тук. Някакви риби. Да, е тук е снимката. Да, е тук е Джозеф Санкчуари. Да, е готов бикън да го игнайтвам и това е. Излизам. Дай това, бе. Аре, брато. Запали. Ома ти. Ма аз съм прав, бе. Това е язовирната стена. И всичко стана хипер светлото. Ой, картата се промени. Супер. Супер, супер, супер. Вече няма тъмнина. И тук ми е сайд мишън за тоя маняк. Между другото. И тази мисия я направих. Нали? Има 6 мисии. Тук ми е сайд мишън за тоя. Ма ще го правя някой друг път тоя сайд мишън. Ама къв друг път е? Това ми е към мен мисията би трябвало. Нали? О, да, това е стори мишън, тъй гледай какво пише стори мишън, Джозеф Сид. Добре, никакво чакане, директно отивам. Ми кажа, че пак няма да се изкачиш на кея. Това по него можеш това път. О, тук как ще се връщам и ще лутвам направо, не ми се мисли. Аре. Здрасти, маняк. Джозеф, това Джозеф Сид ли е? Той е жив! I sacrificed myself. Не ми кажа, че иска да направим избор. I led us into the new world. I thought that it would be glorious. Здрасти, брато. То е много отсобно. Йо, старя. God showed it to me in a dream. You would be the one to come and make things right. Set them exactly the way they're supposed to be. I knew that you would bring salvation. You've come seeking help. I can't give you any, only God can. But he has a plan for you. Много е красиво. Аз отправо съм глобих.
Тайната на Джозеф. Darkest time. Много е устарял. И отсобно. Let me offer you this. Our mirror. The first time that I partook of this gift, I was confronted by a ravenous beast. It was my soul. And in that moment, I knew that in order to be worthy of God's gift, I had to slay that beast. I had to cleanse my soul. Because if I did not, I knew that that beast would consume me. This is God's test. And it's your soul. Go, kill the beast. Кое имаш преди себе? Трябва да убие звяра. Кой ще тръпим? Ай, тя много добре се разви историята. If your soul is pure, you are the shepherd sent by God, and I can return from my exile. Our miracle allowed us to survive, but its gifts are not unconditional. It nourishes what is in a person's soul. But if that soul is corrupt, the miracle extracts a terrible price. Каква тази мисия? Какво стана? Ние много задълбахме. Тук ли ще е много дълг? Обаче явно се налага. Моми, как са биканите? Аха, видях го. Ай, тази мечка много скача, бе. Ай, готови сме. Чакай, бе, звяр. Чакай, бе, звяр. Този звяр много, много лошо. Изпри се на задните си лапи. Благодаря ти.
Пак ли става тъмно? Ех, тъпа мечка. Здрасти. Та мисля ще е напрежение. Ние не го ли убихме този ар, между другото? Ние му налепихме малко лабути в корема. Ела бе, мечо! Ела бе, мечо! Нямам никакво представа какво направих, какво прави и какво се случва. Право вече не знам, изплатиха ми съдбайните. Кво играя вече, бе? Отиваме. Ле-ле-ле-ле. Завръщаме се в нормалния, адекватен свят. Мисля. Много яко е човек, направо. Тайра, мръската. Far Cry 5 не беше толкова интересно. Adherence to my strictures. We can no longer hope for Joseph to save us. He is not coming back. We must put him out of our minds. Здрасти, здрасти. Здрасти. Father. Ethan. Опа. The father. Where have you been? Our land is under siege, our people threatened. You disappeared. You left us when we needed you most. Why? Hear God's plan, my son. To hear God's plan. My children, I know that you have suffered, and I know that you are afraid. I've been gone from you for a very long time. But you were not abandoned. God spoke to me, and he has shown me a path out of this darkness. We will no longer hide behind these walls. We will no longer simply hope that this plague of locusts leaves us in peace. The time to fight is now. And God has sent us his sword. Here. Здрасти. God has tested their soul, and it is just, and it is pure. And I stand here before you to bear witness that this outsider is our shepherd. Father! And together, we will battle against the hordes outside our gates, and together we will march towards the future that God has promised us. No! You abandoned me! You abandoned us! Without a word, without instructions, leaving me to lead as best I could. And now, now, you return. As if descended from the clouds and presumed to lead? Yes. I am the leader here. Joseph is our leader. New Eden follows me! Never thought. Stand behind the father. Son, I know you've carried a heavy burden in my absence. I understand that. This is God's will. And sometimes we must sacrifice that which we want in order to honor God's command. What have you ever sacrificed? Someday you will see the light. I promise. Come.
Let us all go together. We have much work to do. Хо-хо. I'm here for you. Lead the way. Чайса, тук толкова за фада. Добре, явно мисля не е завършил. Already my chosen fight the highwaymen throughout the long nights. Now I will ask them to find the strength to fight in the day as well. Your friend should make good use of the distraction and act quickly. My family cannot fight forever. As for you, remember God's gift. What you have experienced so far is just a taste of God's power. Do not waste it. I will also give leave for my judge to follow you. They speak only one language, that of violence. О, тоше, вече от мен. Before you can be our shepherd, you must be our sword. Go and make the land safe for all who wish to live in peace. Всичко е точно, Лаци. О, каква мисия минахме, Joseph Secret. Homecoming. Така, да, това ще бъде за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако така, дайте лайк, коментар, абонирайте се и ще се видим следващия път. И до скоро. Чао!